Сигурно сте ги виждали, едни къщички, такива белички, с едни сини покриви. На връх Великден ще бъдем на остров Санторини с възможност за тръгване от София и от Варна за 3 нощувки на борда на Celestial Discovery, един от най-обичаните от българите круизни кораби на компанията Celestial Cruises. Какво включва нашия пакет? 3 нощувки, 2 варианта за All Inclusive, единия си е в програмата, другия може да го вземете допълнително. Посещаваме остров Миконос, остров Патмос, Кошадаса, откъдето може да видите древния град Ефес, остров Крит и перлата на Егейско море, остров Санторини. Това да прекараш Великден на борда на круизен кораб из гръцките острови е същото като да го прекараш вкъщи, но много по-интересно. Гърците имат същите традиции като нас. Боядисват яйца, пекат козунаци, ядат агнешко и зелена салата, но на фона на всичко това ще получите едно прекрасно пътешествие и екскурзия. Там ще бъдем, така че идвай с нас!